Да го чакам да се влюби? Попитаме една от вас. Чудесен въпрос. Представете си следната ситуация. Ваш съсед, да го наречем Васко, е бил влюбен във вас, а вие изобщо не. След време той спира да ви търси. Изчезва. И един ден го виждате. Променен, уверен, готин и изведнъж ви става тъжно. Не защото сте се влюбили, а защото вече не ви иска. Започвате да мислите за него. Искате вътрешен мир. Но това не е любов. Това е дискомфорт, който търси облегчение. Същото се случва и при мъжете. Когато се отдръпнете с уважение към себе си, тогава започва процесът. Ако има чувства, ще ги докаже с действия. Ще поиска връзка, ще планира бъдеще, ще ви включи в живота си. Колко време отнема това? Зависи от възрастта му, от грешките ви и от топлината, която сте давали. Но едно е сигурно – не чакайте. Живейте си живота. Постигайте целите си. Истинската любов идва с действия.